Здравейте, приятели! Днес ще се запознаем с една особено интересна тема. Това е темата за остеопорозата. Първо ще започнем с определение, т.е. какво е остеопороза. Това е заболяване на костната система, придружено с загуба на костно вещество и повишаване риска от фрактури. Интересно при остеопорозата е също причините са интересни. Това е генетичната предразположеност. Деца, чието родители имат остеопороза, имат 4 пъти по-висок риск от това заболяване. Друга причина е липсата на естроген. Обикновено продукцията на естроген в менопаузата е доста ниска. Или като причина още се посочва обездвижване в рамките на диабет, хипертиреоза, алкохолизъм, бъбречна недостатъчност, продажба на кортизонови препарати и обездвижване. Симптомите са хронични болки в костите, често мускулни схващания без физическо натоварване, деформация на ставите, изкривяване на костите, прегърбване, обикновено фигурата се смалява и склонност към щупване на костите дори при съвсем минимални натоварвания. Интересна е диагностиката при остеопороза. Диагностиката включва анамнеза, т.е. разговор с пациента, рентгеново изследване, измерване на плътността на костите и евентуално костна биопсия. Разбира се, остеопорозата има добра терапия, ако се хване съвсем в началото. Тя включва лечение на основното заболяване, т.е. ако причина за остеопорозата са диабет и хипертиреоза, се дават препарати срещу тези заболявания, стимулиране на остеосинтезата, комбинация от калциеви таблетки и витамин D, а също дажба на антиестроген, ралуксифен, паратхормон, деносимаб, лекарства против болки, такива като диклофенак, ибупрофен, мексален, също и позициониране, физиотерапия, носене на еластичен колан и редовни физически упражнения. Медицинските грижи също са много важни. Това включва провеждане на различни профилактики, даване на здравни съвети, т.е. напасване на ежедневните хранения. Използват се храни богати на калци и витамин D. Трябва да се ограничава консумацията на алкохол. Също да се избягва никотин, да се правят физически упражнения и мускулен тренинг. За по-любознателните от вас, които искат да запомнят за какво говорихме днес, има едно кратко обобщение с музика и текст. Благодаря за вниманието за днес!